Здравейте всички, само си е Павел Иванов, работя за Геймлов, като главен програмист по един от грешни проектите, които се развиват в студиото. Ще си приказваме днес за изкуствен интелект и за това как бих я дърветата са подходящ избор за това да моделираме интелигентност в екшен игри. Като всеки проблем, тези дървета могат да бъдат разгледани от две точки, от ниско ниво и от високо ниво. От ниско ниво, като ги разгледаме, ще трябва да говорим за имплементационни детайли. В момента е много живеем в много време, защото тези дървета те първа започват да навлизат в AAA игрите масово. И съвсем скоро, може би тази година, се появи, така да се каже, в Second Generation тези дърветата, които се различават повече от имплементационната гледна точка от First Generation. Днес предимно ще си говорим всяко колкото високо ниво, какво са, какви технологии се използват с тях, как изглеждат, как функционират, как са съставени. И всъщност поглед от високо ниво е, може да се каже, по-важен, защото позволява на целия екип, на всички отдели, артисти, дизайнери, програмисти да разберат до някаква степен как функционира изкуствен интелект. За какво точно ще си предказваме? Значи, първо ще се опитваме да отговорим на един много важен въпрос. Надявам се, ще ни помогнете за това. След което ще разгледаме какви предизвикателства има пред нас, когато като девелопер, когато разработваме изкуствен интелект. След което ще се опитаме да направим списък с изисквания от нас към изкуствения интелект, т.е. от разработчици, от програмисти, дизайнери. И на база тези изисквания ще разгледаме някои от популярните техники за изкуствен интелект, за моделиране на бихевиори и ще видим коя на какви от изискванията отговаря и естествено ще вникнем малко по-надълго в бихевиор дърветата, ще разгледаме някои примери и едно демо накрая. За да работи изкуствен интелект, обикновено има страшно много системи, които са свързани с него. Няма да има време да говоря за всяка една от тях, въпреки че всяка една се използва, ще се използва в бихевиор дърветата. Например, сензори системата, това е система, която се занимава с това да дава информация на изкуствен интелект за това дали вижда таргета си, дали го чува, на каква дистанция е. Perception системата обикновено се занимава с това да дава оценка на изкуствения интелект за да речем дали кавър от ляво, колко по-добър е от кавър от дясно или дали тази позиция пред мен е по-удобна да енгейдж на таргета си от позицията ми на 5 метра от мене. Таргетинг системата, да, ясно това се грижи за подбор на правилни таргети, анимация и други много други системи. Ако някой има някакви въпроси след това да сяха много от тях или как се използва в бихевиор дърветата и цяло в АИ-то, може да след лекцията да говорим за тях лично. Сега въпросът, който трябва всички да сме наясно, преди да може да продължим на там е за какво точно се използва изкуствен интелект в една игра. Някой има някакви мнения по въпроса? Ами замества хората. За да има с кой да играеш, замества хората. Добре, някой друг да каже нещо? За crowd generation. Добре. Търсене на пътища. Добре, ами значи всичко е вярно, аз бих формулирал отговора по този начин. Всичко е така вярно. Значи, основната цел на изкуствен интелект всъщност и основната цел на една игра е да създаваме ентертеймент и изкуствен интелект е само един тул, който имаме девелоперите, който ни помага да направим една по-предизвикателна среда. Това не означава по никакъв начин, че след като се занимаваме с ентертеймент и игри, трябва всичко да фейкне. Нито означава, че не трябва да правим истински интелект, когато имаме нужда от него. И все още и продължават да се развиват технологиите, изисква изключително много работа и дизайн, за да се илюстрира интелигентността на IT в игрите, въпреки че тя понякога не е истинска. Това, което сега ще разгледаме е пред какви предизвикателства са изправени повечето AAA заглавия, както и за мобилни игри.
първото и основно нещо в момента, говорим специфично за екшен игри. Едно от нещата е, че нивата или световете в игрите стават все по-големи. Изкуственият интелект трябва да може да оперира в тях, да добре да ги познава. Другото, което е, нивата стават все по-популирани с детайл, с предмети, с пречки за изкуствения интелект, който трябва да също може да ориентира добре в света. Физиката, всяка игра, зависимо сега дали е спеш някаква екшен или по-турт-бейст, има някаква физика. Много е важно да мога да разбира физиката на играта, ще е още по-хубаво мога да използва в своите решения. Анимации. Няма много какво да спомена, но AI трябва да може да реагира изключително добре по човешки начин на всякакви интеракции с него и както и движенията му да бъдат съвсем плавни и преливащи. В тази цел се правят много сложни системи, много време отива за това. В момента напоследък с всяка следваща игра AI-то има все повече и повече NPC-та в света. Това създава проблем, че освен че AI-то има нужда да разбира околната среда, той има нужда да разбира и къде има други NPC-та и всъщност да ги взима на предвид какво те правят, какво искат да направят, когато текущо това и се опитва да прецени как да реагира на текущата ситуация. Другото, което е много важно, Smart Object, това са обекти в света, които имат някаква функционалност. Например, сега малко трудно се вижда скриншота, обаче отзад. Тук има две NPC-та, които бутат една машина за напитки и евентуално ще използват за прикритие. Да речем маса, която може да се обърне също за прикритие. Значи проблема е, че изкуственият интелект трябва първо да може да ги разпознава тези обекти, после трябва да може да знае каква им е функционалността, т.е. как да може да интерактне с тях и какво ще получи от това, като те интерактен с него. И един от основните проблеми е, че за всяка следваща игра на плеера се позволява да прави все повече и повече неща и това арт-дизайнерите не могат да предвидят всяка ситуация, в която могат да поставят изкуствен интелект. Ако се случи такава ситуация непредвидена, то винаги се случва. И после да видим в YouTube как се случва. Да, ще е хубаво, айто поне да може да изглежда нормално. Добре, значи имаме страшно много предизвикателства пред нас, когато го разработваме, как да разработиме, как да гледаме на нещата, когато започваме да разработваме на изкуствен интелект. Ами първото нещо, което трябва да направим е да изберем правилните технологии, които отговарят не само на проекта, не само на жанра, който работим, а и на тима, дали сме повече програмисти, повече дизайнери, има разлика. Въпросът е как да изберем тази правилна технология. И това, което трябва да направи всеки тим е да си дефинира някакви изисквания към изкуствен интелект от самото начало и чрез тези изисквания да се опитва да подбере правилна технология. Това, което сега ще направим е, че ще дефинираме някакви глобални изисквания, които са верни за повечето екшен игри. Ще вземем предимно изисквания от страна на програмисти и на дизайнери. Артистите също имат изисквания, обаче те са повече свързани с визуализацията на решенията на IT, не толкова за самата им логика. Какви изисквания имат програмистите? Те обикновено имат изисквания към кода, искат кода им да бъде по-модуларен, т.е. да се имплементира нещо веднъж, да се използва на много места, ако има бъг в това нещо, да се дебъгне на едно место, да се оправи навсякъде. А кода да бъде лесен за разбиране, лесен за модифициране и добавяне на нови фичери. Значи игрите са изключително итеративен процес, IT още повече. Трябва да може кода, който имаме, лесно да бъде модифициран и другото, което е дизайнерите, много често обичат да експериментират, особено с сайта, защото те създават реално сцената и геймплея в екшен игрите. Обичат да правят всякакви експерименти и затова е важно да може да лесно кода да се екстендва. Възможно най-малко бъгове и лесен за дебъгване, естествено. И също нещо, което искаме програмистите да дадем на дизайнерите е мощни тулове, с които те могат да си създадат геймплея и с които могат бързо да прототипират и да итерират през техните идеи. Сега изискваме от страна на дизайнерите, които те имат към изкуствен интелект.
искат много бързо да могат, когато имат готина идея, да могат много бързо да вкарат в игра, сега да реши на прототипно ниво или на някакво финално, трябва им тул, който в момента им се ражда идеята, те след 20 минути трябва да гнат в играта, за да видят дали е добра. Искат пълен контрол на изкуствения интелект, но не постоянно, само когато имат нужда, когато имат нужда да скриптират. През останалото време IT трябва да може само да се оправя в света. Друго, което искат, искат IT да бъде, да има ясна цел, т.е. да това ще някаква персонална цел на текущия персонаж, дали ще е цел на нивото или цел на идваща от историята на играта, няма значение. Мисля, това се усеща, да искат IT да бъдат goal-oriented. Също което искат да може айтата да реагират на всякакви промени и ивенти в света. Става просто страшно динамични неща от артоплеера, излиза от такава гранати и така нататък. И въпреки това, че реагират на тези малки промени, искат да могат все пак да се усеща, че айта има една по-мащабна цел за него, в логиката му. И това вече го споменахме, но пак го намеквам. Много неща могат да не могат да бъдат предвидени заради това, каквото могат прави плеера. И когато се случи такава ситуация, е важно IT-то да може, ако не да реагира добре, то поне да се държи визуално добре. Да не изглежда сюрреално. Изключително трудно е да се отговори на абсолютно всички изисквания от всички страни. Да не говорим, че всяка игра, всеки жанр, всеки тим има един куп още тонове мини изисквания към изкуствения интелект. Сега с тия изисквания, които повторихме, ще се опитаме да разгледаме някои от най-използваните техники за моделиране на изкуствения интелект. Значи няма да може да разгледаме всички възможни. Значи едни от най-използваните все още са state машини, като иерархичните state машини дават отговор на някои от проблемите на обикновените state машини. Ще отрежем планери, като представители са GoLP и HTM планера. Те са най-често използвани в момента в индустрията. И Behavior дървета, вече споменах First и Second Generation. Може да се каже, че различават се предимно по имплементационни детайли. В момента ще отрежем First Generation, защото е много просто за обясняване. Много по-лесно се сваща, когато човек сваме First Generation, лесно може да си подмени детайлите в кода и да отиде на Second Generation. Както и други неща, които няма да разгледаме, това за скриптиране, комбинации от горните, примерно планер с стейтове, стейтове, бихевиери, бихевиери дървета, няма да се спираме на тези неща. Първо ще разгледаме стейт машините. Изключително популярна и много добре се познава тази техника от девелоперите. Много лесна е за имплементиране и е лесна да разбираме от всички. Проблема при нея е, че в много динамични ситуации, в много динамични игри, като повечето екшън игри, създават сериозни проблеми. Значи Gears of War са една от игрите всички, които до някаква степен ползват в кора на изкуствения си интелект state машини. Batman също. Друг е Batman. Това, което може да се види всъщност е, че това са игри, които изкуственият интелект не са толкова динамични, да речем, колкото един шутър. Сега какво представляват стейт машините набързо? Една стейт машина представя колекция от стейтове. Един стейт е някакво състояние на изкуствения интелект, т.е. например живо, мъртъв, тишен, презареждане, всичко е групирано в едно такова състояние групирано точно в Finish State, това е малко блокче код. При тях, при стейт машините имаме малък проблем с това, когато те станат, стейтовете в тях станат много. Какво се случва, например, сега има 4 стейта, да речем от стейт A може да отидем от всеки от останалите, от стейт B в 2, от D в още 2. И като погледнем какво се случва, вече почваме да се объркваме само с 4 стейта. Това са транзиции. Другото, което е, сега това може да се направи някакъв тул за него, обаче проблемът с транзиците, че всяка транзиция има някакъв кондишън преди нея, дали нещо се случва и тогава ще отиде от стейт A в стейт B.
Какво се случва, когато добавим още един стейт, мисля той къде отива от неговите транзити? Остака, когато добавим още 5 стейта или когато вече нещата станат 20-30-100 стейта, нещата станат много объркващи се. Човек спира да може, дори човек, който пише кода, почва да се обърка и не може да се ориентира добре през всички тия транзишени, които могат да се случат в стейтовете. Също разгледаме и на кои изисквания на така стейтовете отговарят, които си поставихме, въпреки че изглежда много модуларно, че всеки стейт върши точно ясна работа, малка. Нещата, стейтовете са модуларни до тогава, докато са малко на брой. В момента, в който стана повече от 20, да речем, 30, 50, 100 вече нещата стават много щупени, защото със всеки нов стейт трябва да се връщаш по старите стейтове, да направиш транзишните, да сложиш кондишените. Общото постоянно се пренаписва код. Лесни са за разбиране, какво споменахме. И отново, за екстендване и за модифициране са лесни, докато са малко на брой, после става тежко състоянието там. Лесни, да, обикновено са лесни за дебъгване и за дали ще има бъгове, да ви си повече от имплементацията. И това, че искаме да дадем на дизайнерите някакви добри тулове, с които да си направят някакъв малко е щупената по ситуацията, каква ще го видим с техните изискания, как ги приемаме. Първото, което е, че те не могат да прототипират добре с behavior дървета, а с state машини. Проблема е, особено в вече игрите и в някакъв шутър, че едно NPC може да има 50-60 стейта и когато дизайнер има някаква нова идея, иска да я вкара, единственото, което мога да направи, да отиде при програмист, да помоли, трябва да тия 5 стейта, тия 5 стейта трябва да се навържат с предните 5 и така, ако трябва да отиваш на други места и така. И след което програмистът го напише толкова, да го даде на дизайнера, той да го изтества, да види естествено, че нещо не е като хората, да го върне и итерацията става много бавно. А дали имат пълен контрол, имат смисъл, единството, което трябва програмистите да дадат на дизайнерите за контрол е възможност дизайнер да кара тайто да отива от един стейт в друг, дали форсното или не. Мисъл, това е абсолютно пълния контрол, но той се простира единствено и само до имплементираните стейта. А сега дали IDE-то има главна и някаква цел, дали е ориентирано, това е много щупено специално да бихе в стейт машините. Проблемът е, че всеки стейт знае какво и каква му е задачката локално за него и докато айто е в един стейт, то не се интересува, то няма план за в бъдеще, не знае какво се случва, един с което му интересува да си приключи работа с текущи стейт. И един от начините как му се оправи това е да се имплементират тези цели на айто в самите стейтове. Обаче тогава проблем е с това, ако целта е някаква свързана с левела или с историята на играта, какво трябва да направим, мисля едно и също и трябва да оперира по много нива, тогава трябва да хардкоднем някакви девкове или дали сме на това ниво и то да се държи по един начин или на друго. Да, значи IDE-то да реагира на всякакви промени в света, това е абсолютно постижимо, естествено цената на това са още много стейтове, но да, постижимо е. Това и да може да се държи добре в непредвидени ситуации, защото тия има постоянно, е абсолютно щупено. Проблемът е, че единственото, което IDE-то знае, са стейтовете, които има. Тоест, ако има непредвидена ситуация, то значи има стейт, който ние не сме имплементирали, т.е. то не може да отиде в този стейт. Няма такова нещо имплементирано. И като много се правят нещата, ако се създадат някакви error стейтове, които не винаги отговарят добре на всяка ситуация, ако някога IDE-то като време в такъв error state може да се застане в файла по средата на битка и да, изглежда щупено. Значи, за state машините само още нещо да кажа, въпреки че създава проблеми в динамични ситуации, те абсолютно са много добър подход за всякакви игри, това не значи, че те са лоша техника. RTC-то много сериозно ги използват. Например, Total War сериите, цялият изкуствен интелект е на леяри от стейт машини. Да, просто не работят добре, не работят добре за екшен игри. Сега за планерите, те са изключително разпространени модерни в момента сред гейм девелоперите. Предимно се използват Goal Oriented Action Planner и HTN, въпреки че и други планери се използват, Reactive Planning и така нататък.
Проблемът с тях е, че са малко трудни за разбиране от дизайнерите. Идеята на плана реално е да създаде, на планерите са да създадат някакъв план на края, т.е. в една итерация на планера той трябва да създаде колекция от екшени, т.е. да пускаме логиката, която планера да екзекютне и той накрая след края на екзекюсите трябва да ни даде списък от екшени, които IT трябва да изпълни. Проблема с това всъщност е, че в динамични игри нещата се променят много бързо и този план много бързо става невалиден. Даже можеш на следващия фрейм да стане невалиден и тогава какво правим? Трябва да се репланне само част от плана и трябва да се репланне целият план. И за да стане това, натоварваме CPU-то допълнително без да има нужда, защото предния фрейм сме направили план за нещо, което абсолютно ни трябва, следващия фрейм да изхвърваме на лукука. И заради това е трудно. Трудно е планерите да следят динамичните кондишени по света, които се случват. От страна на изисквания към дизайнерите, от страна на програмистите дизайнери, отговарят на почти същите неща, като бихеви дърветата. Затова няма да минаваме през изискванията тук отново. Отново те са... В тях няма нищо лошо, в смисъл те са добър метод за имплементиране на AI, отново много RTC-та, RPG-та ги използват. Забелязвам някаква тенденция напоследък, че всяка игра, която излиза с планър, втората игра от същата серия, веднага си сменя планър, той си избира друг планър по някаква причина. Killzone 2 ползва HTML планър. Transformers използваше GOB и след което не бяха доволни от него и смениха на HTM. Също Spec Ops The Line, когато са започвали проекта, са били с HTM планът, по средата се смени на Behavior дървета. Това е нещо, което да речем при State Machine и при Behavior дървета не се наблюдава много. Хората като изберат една от техники, тя работи добре за проекта им, пикват с нея и в следващите им проекциите на игрите. Да, така казваме, че основната идея на планера е да създаде колекция или лист от екшени, които ай трябва да изпълни след като планера свърши екзекуция. Сега, отиваме на тези дърветата. Те също напоследък стават все по-популярни за използване. Страшно много типове игри обръщат вниманието на тях или след като са пробвали планери за екшен игри и се обръщат към бихия дърветата. Хубавото при тях е, че те са страшно лесни за разбиране от дизайнерите. Повече дизайнери са работили с тулове като Flowgraph в CryEngine или Kismet в Unreal. По същия начин изглеждат и обикновено едиторите за бихия дървета. При тях хубавото е, че реагират изключително бързо на промени в света, защото не си създават предварително план за изпълнение, а ходят по дървото и реагират на промени всеки фрейм. Другото, което е, понеже са дървовидни структури и при тях е заложено, че могат да бъдат CPU и memory фрейм. Особено с second generation на behavior дърветата, много голяма част от имплементационните неща, които са променили от First Generation, е оптимизация CPU и memory оптимизация. Хаос, така да кажа, пионерите на Behavior дърветата, те са първата игра, която ги прокатва в гейминга и продължават до ден днешен да си ги използват в сериите си. Спор е следващата, Hitman Absolution, която ще излезе в момента, също използва Behavior дървета. В случай използва Behavior дървета за NPC-тата си, но за крауда използва State Machine, защото крауда, да речем, има 10 стейта, не им е нужна някаква комплексност. Spec Ops The Line споменах, от HTM отиваха към Behavior дървета, Boris Tom също и много странно беше на мен това добир, но и League of Legends използват Behavior дървета за NPC-тата си. Сега, това е абсолютно една метаформа на едно Behavior дърво. Както виждаме, той е някаква иерархична структура, като всеки бранш отговаря за някакъв съдбихевер на изкуствен интелект. Обикновено рута, който е тук, рута на бихевер дърво, така да се каже мозъка, от него тръгва всичко
И всеки бранш е някакъв sub-behavior, като бранша на бранш е някакъв под-sub-behavior. Важните нодове, един от важните нодове, са листата на това дърво. Значи, тези интерфейса между логиката на изкуствения интелект за останалата част от света. Има два вида листа. Едни са кондишени или прекондишени, няма значение. Другите са екшени. Като кондишените всъщност са ритори. Те общо взето задават въпроси към играта. Например, виждам ли таргета си, имам ли амуниции, имам ли оръжие за своята смена. Да, като отговор на бихеда дървото връщат true или false, failed или succeed, като този техен отговор го предават на parent node си и той преценява какво да направи с това. Всеки нод в дървото има два стейта, failed или succeed, като това какъв стейт са децата му. Винаги децата си предават failed или succeed стейта нагоре на parent и той преценява какво да прави с тях. Вторите видове листа са action, значи това са малки таскчета, които AI-то може да изпълни. Изключително дребни модулари, например от един от позиция до позиция B, прени звук, прени анимация, презареди, влезнивкава и такива неща. Хубавото тук е, че при кондишените и при екшените, че се имплементират един единствен път, след това могат да бъдат закачени където и да е по дървото. Сега казахме, че е иерархична структура, казахме, че всеки ноут има деца. Като изключим листата, всеки друг ноут по дърветата е някакъв таск. Като този таск се декомпозира в някакви съб-таскчета, така и така да не стигне някое листо. Всеки таск, казахме, че вече има два стейта, failed или succeed. Два от основните таска на behavior дърветата, те идва точно от first generation behavior дърветата, са sequence и selectors. Как изглежда sequence-а? Той изглежда по този начин. Обикновено нотацията за него е някакво квадратче. Sequence-а се опитва да изпълни всичките си екшени, всичките си чалове и екшени, които са закачени за него, в поредица един след друг. И за него е важно всичките да се изпълнят. Т.е. това е някакъв план. Ако един от чалдовете на сиквенс са фейлове, т.е. целият план не може да бъде изпълнен, целият сиквенс фейлва. Ако със всеки изпълнен чалд, работата на сиквенса е да се опитва да екзекютне следващия си чалд и така докато не екзекютне всичките чалдове, тъй като всичките са саксиди, значи и сиквенс е саксиди. Тогава селектора са другия вид таск. Значи, обикновено селектора се използва за ситуации, когато имаме много начини да реагираме на една ситуация. Неговата работа е да намери един от чалдовете му, който ще се изпълни. Не го интересува кой, интересува го да е един. И когато някой от чалдовете му фейлне, той се опитва да отиде на следващия си чалд и така да се опита да намери някой, който ще се екзекютне правилно. Сега надявам се забелязвате двете думички отгоре, които са AND и OR. Това са така основни инструменти във всеки програмен език. И също се казва, че само с тези селектори и sequence-и може да се постигнат с достатъчния брой кондишени екшени селектори и sequence-и. Дизайнерите могат да имплементират сами какъвто искат behavior, колкото бързо искат. Сега ще разгледаме само левия бранш на това дърво, за което говорихме, като ще се опитаме да попълним, така да кажем, мета-нодовете му в момента. Другите два бранши ще оставим на страна за момент. Първото нещо, което ще направим, е да направим Ubuntu task, който беше мета някакъв task, на sequence. Тоест, ние искаме, когато AI-то е ранено, искаме да изпълни поредица от action. Искаме да ги изпълни всичките да са саксидани, за да може Ubuntu behavior да саксидане. Първото нещо, което ще направим е да сложим един condition, дали AI-то изобщо е Ubuntu. Ако AI-то не е Ubuntu, то condition ще фейлне и понеже sequence иска всичките си деца да саксиднат, sequence ще фейлне и AI-то ще опитва да намери логика в някои други си два бранша. Да речем, че AI-то е ранено. Това, което искаме да направи AI-то в момента е да намери health pack, след това да отиде до него и да го вземе.
Това са два мини екшенчета, като по средата искаме да сложим нещо, което е optional. Общено, ако случайно в текущата ситуация, когато Айдо е ранено, до него, близо до него има enemy някакво, искаме Айдо да може да избяга на първо настрани някъде, след което да си потърси хелпак и след което да отиде до хелпак и да го вземе. И естествено, рута ще го направим, което е стандартно за Behavior.Rest. Рута обикновено е селектор, защото в случая по Wounded Behavior, ако някакъв начин фейлне, нашия Айдо не е Wounded, искаме да отиде и да изследва някои от другите си бранчове. Тоест може би да патрулира или когато е здрава да енгейджне в битка с някакво енеми. Та тук има един проблем. А понеже Wounded Behavior е sequence, а искаме Runaway Behavior да е optional, така да се каже, проблема при него е, че се случва ситуация, както примерно може до Айдо да е Wounded и в същото време до него няма енеми. И заради това нещо, Conditional ще фейлне, заради който ще фейлне Runaway sequence-а и заради дофа на Runaway sequence-а ще фейлне и Wounded Behavior-а и Айдо няма да може да реагира, т.е. да се опита да си намери хелпак. И сега това е някакъв бъг и много бързо може да се фиксне с един друг тип нод, който се нарича декоратор. Декоратора е стандартен, значи познат на програмисти, това си е дизайн паттерн, това е обект, който когато се закачи за някакъв друг обект, той модифицира изпълнението на детето си по някакъв начин. В случая, това, което ще направим един декоратор, който ще окръсти много SSC, който какъвто и input да приема от чала си, винаги ще върне на перата си, че е SSC-но. Защото значи, искаме този runaway behavior да е optional, затова дори по някакъв начин да фейлне runaway behavior, декоратор SSC ще възстанови така правилната екзекюция в Wounded и Айдо си продължи логиката, като се опита да си намери хелпак и да се отиде до него и да го вземе. От гледна страна на гледна точка на изискванията, които имаме към Айдо и към кода, от към страна на програмистите, сега надявам се виждат колко страшно модуларно е това. Значи всеки нод, който се имплементира един единствен път и може да се използва на страшно много места, много пъти. Надявам се лесно за разбиране, оставам с впечатление, че дизайнерите лесно го разбират. Много лесно се добавят нови нодове и нови кондишени, и екшени, и каквото и не. Другото, което е сиквансите и селекторите се имплементират само един единствен път, след което се използват навсякъде. Сега дали ще е bug-free, пак зависи от имплементация, но определено до някаква степен е лесно за дебъгване. И дава на дизайнерите много познат тул, който те добре вече се оправят с node-based системи и едитори. При дизайнерите какво става, че всъщност когато има достатъчно набор от condition и action, изключително бързо могат да вкарат всякакви идеи, да прототипират всякакви техни идеи в едиторите. Имат абсолютно пълен контрол, защото да речем им даваме пълен контрол на behavior, те могат да сменят всякакви кондишни нодове, как искат Айдо да им реагира и в същото време могат да го остават и то да си държи добре само. За голо, дали Айдо е ориентирано с някаква цел, обикновено, когато говорим за някакви бранчове, всеки бранч всъщност изпълнява някакъв субтаск. Айдо и това е текущата му персонална цел, т.е. ако Айдо е ранено, персоналната му цел ще е да стигне до този голто екшън, който ще намери хелпак и ще отиде до него. Така че до някакъв степен персонално е ориентиран към страна на левел и стори. Вече може, мисъл, няма стандартно решение в behavior.rest, което е вградено, всеки вече може да си го имплементира това нещо. Дали реагират на промени? Достатъчно бързо. Всеки фрейм на играта, поне в behavior.rest first generation, всеки фрейм, логиката на екзекютване на behavior.rest започва от другата и всеки фрейм, всеки от кондишените, които имаме, се проверява. И дори в текущия фрейм да сме стигнали до някакъв action, който в момента изпълняваме, т.е. goal to някакъв location, да речем goal to hellback. На следващата итерация, на следващия фрейм, някой от кондишените може да фейлне и всичко
това страшно бързо реагира на, още на следващия фрейм ще реагира на някаква промяна и ще избере друг бранш от логиката си. И другото, което е с достатъчно добър дизайн на дървото, което трудно става само от дизайнери и прекрайни програмистите много са замесени с това, но достатъчно добра структура на дървото, ако се подбере и достатъчно добри кондишени, айто може да реагира на страшно много непредвидени ситуации, това, при това добре. И сега ще разгледаме един така едитор, може да се каже, за behavior дървета и той е страшно в прототипна форма, предимно функционален е и този едитор също ще разгледа ни едно примерно на един пример на изкуствен интелект, който после ще видим демо за него. Така, само да се опитам да разкарам някакви ненужни части от... Добре, сега това тук, в момента сиквансите в този едитор са зелени. Селекторите са лилавите кръчета, кондишените са кафявите или розовите и екшените са жълтите. Сега тук има един нов тип ноут, който се казва паралела, тези сини еликсчета. А паралела общо взето работата му е, независимо дали, независимо от каква логика се избира и какъв бранд се избира по дървото, паралела подсигурява, че когато текущия ноут, дали това ще е селектор или ще е sequence, когато той се изпълнява, ще се изпълни задължително и бранча на паралел. В случая имаме 4 паралела и някакъв стандартен селектор. Като първия бранч, първия паралел, значи всичките 4 паралела се изкритват всеки фрейм, защото те са закачени за рута, в който е сигурен, че всеки фрейм се изкритва. Но да речем, ако някакъв паралел е закачен за този селектор тук, този паралел ще се екзекютне само когато логиката на едно стигна до този селектор. А сега първото нещо, което ще видим е първия бранш с първия паралел, значи то общо взето се грижи за това ID-то да избира правилен таргет. А този екшен накрая единственото, което прави реално е да пита таргетинг системата и да каже дай ми правилен таргет, след което ID-то да си сетне този таргет. За него сме закачили един декоратор. Значи декораторите могат да бъдат страшно много видове, а няма точно определен вид декоратор. В случая този декоратор ще позволява да се мине през него на всеки 0,3 секунди, да речем. А идеята е екшена да си избере таргет, да се екзекютва, не да се екзекютва всеки фрейм, а някакво изминало време. А втория бранш, който е на ID-то, се грижи за това ID-то да се имва в таргета си. А в случая какво имаме? Имаме един condition, който всъщност проверява първо дали изобщо имаме таргет. Ако нямаме таргет, няма нужда да се имваме в него. Третия бранш се грижи за това ID-то да стреля по таргета си. Сега тук има един куп condition наредени. Първо дали имаме таргет изобщо, после дали виждаме таргета, после дали таргета ни е в aim. После дали имаме оръжие изобщо в нас и дали имаме амуниция в това оръжие. Като в случая този червен декоратор, също е един декоратор, който е Data Holder, в случая се използва да каже на кондишена дали имаме амуниция и да провери за алтернативна или нормална стрелба. Т.е. това е някаква информация, която искаме да предадем на модул, за който е закачен. И ако се окаже, че всички кондишени са изпълнени, тогава казваме на ID-то да изпълни таск Fire Target, също почне да стреля. Като за Fire Target също закачваме един такъв декоратор, който е Data Декоратор, който ще каже дали да стреля в нормален мод или с алтернативна стрелба. Другото, което следващия мод, следващия бранш се грижи за това ID-то да може да избира подходяща позиция, от която да енгейджва таргета си. В случая това е свързано с персепшена на изкуствен интелект. Да речем всеки фрейм по някакъв начин се апдейтва в някакви удобни позиции за ID-то, те се оценяват. Сега първото нещо, което ще направим също да видим дали имаме изобщо таргет. Ако нямаме таргет, на нас ние трябва да пикваме каквато и да е позиция, за да го енгейджваме. Ако имаме таргет,
Първото, което ще проверим е дали позицията на таргета се е преместила от предния фрейм, т.е. дали има нужда да еволюейтваме удобна за engage позиция отново. Ако имаме такава нужда, имаме един селектор, за който са чейн драйвчена, които всъщност в самия си код са едни и същи. Те са да намери да еволюейтне позиции, но за всеки от тях е закачен по един декоратор, който декоратор казва, ако този екшен, да речем сме избрали този екшен, декораторът ще му даде някакви допълнителни пропъртита, а тези пропъртита всъщност, кой от двата екшена ще изберем и кой от двата декоратора ще даде допълнителни пропъртита, зависи от това дали айто ще е ранено. Ако айто е ранено, искаме да избира един тип позиции за engage, ако айто не е ранено, искаме да избира друг тип позиции за engage. В случая да кажем, че айто вече има избрана позиция, той тогава т.е. позицията на текущия таргет е еволюентната, този condition, който проверява дали е dirty ще фейлне и направо ще отиде, защото е сиквенс, ще се опита да избере следващия му child, да отиде до тази позиция, ще отиде до позицията само ако има таргет естествено и ако правим обратна проверка, а също много интересно, е още един тип декоратор, когато имаме някакъв имплементиран condition, в случая is engaged, condition dirty, ние понякога искаме да проверим за обратното на това нещо и вместо да пишем код, който проверява обратното на това нещо, мога да направим декоратор, който се закачваме за този condition, който връща резултат от child си. В случая това го имаме. И ако engage позицията не е dirt, т.е. всичко е еволюейното вече, просто казваме на нещо, отиде до текущата си позиция, до добрата избрана позиция за engage. И последния бранч е свързан с това, ето да пиква правилни оръжия за правилни ситуации. В случай първото, което ще провери дали изобщо има повече от едно оръжие, от които да пиква и след което ще провери дали има изобщо някакъв таргет и има ли смисъл да пиква оръжие. Ако има повече от едно оръжие и има таргет, първото нещо, което ще направи да еволюедне всичките си оръжия, т.е. на база някакви условия от света, накъде, на каква дистанция се намира таргета, кое оръжие, до каква степен е полезно на различните дистанции, ще даде някаква оценка на оръжието, да речем, и след което просто ще смени на най-доброто оръжие. Значи това е изключително просто AI в момента, което виждаме. И сега ще ви покажа едно демо, в което всички AI-та там ръмват този behavior и ще видите колко е динамично всичко се случва, как добре реагират на всякакви ситуации. За демото, това, което за него мога ви кажа е, че единственият геймплей, който има е AI-то и 5 оръжия. Само заради. Само ще си пусна безсмъртие, за едно. Добре. Сега това, което може да видите повече, сега ще няма много се скрия, но постоянно Айто се опитва да намери добра позиция, най-добрата позиция за него, откакто може да ме стреля. В случая да речем сега, ако не ме вижда, да може би му свършва патроните. А сега да речем, като се скрия, ще се опитам да намери позиция, която ще ме види. А друго, което може да видим сега е този behavior, който е за engage-а. А в момента някъде горе-долу на 4 прошума и сега, когато получава 3 пъти, то ще почне да бъде много по-предпазлив, спира да ме ръшва, както виждате, почва да пази много голяма, се опитва да пази много голяма дистанция от мене, когато може. А ще видите този домел, който е в момента, дори да застана пред него, първото нещо, което се направи, се опитва да ме унищожи.
Ако има някой желаещ, може да пробва. Да се убеди сами, че всъщност само с това просто, само с това просто да и създава някакъв много приятен геймплей. И определено предизвикателство, да и на мен сега, ако си махна глад, мога да си ще му обиеда някакъв път. Иска някакъв път да пробва? Не? Ако му кажа, че има гранатомет? Добре. Цяло ново дърво за всеки отделен случай. Ами, значи най-лесно какво мога да се направи е, понеже всеки бранш е някакво съд дърво и реално може да даденото ниво да имаме някакво съд дърво, което да решение на проблемите за текущото ниво. И това съд дърво може да се отдели като на някакъв нод, т.е. цял нод, който е някакво съд дърво. И този нод, да речем, прави програмист, и го дава на дизайнера и той за различните нива може да се закачи това съд дърво като най-отляво на дървото в рута, за да може винаги с приоритет да го гледа на него. Друго, което е, може да се направи някакъв бранчинг отново, т.е. рута да отида в някакъв селектор, който селектор зависи от новата или от някаква историята или нещо такова. Но да, отново, ако имаме някакъв бихера, който е специфичен за нивото, това всичко може да стане в едно съд дърво и то да се направи само един изнен път и да се разпространи по всички айти. Аз имам въпрос за предимствата на тебе, дърветата, не сме за недостатъците в смисъл. Ами иначе не са златен, да. Не са сребърния кошин за всичко. Да, и други въпрос по-конкретен е дали буквално не пръскат мозъка на процесора при преизчисляване при всеки един фрейм и всеки един тик, нали, зависи колко е. Защото, както сам каза, световете стават все по-грами и все повече NPC-ите. Значи за първото, те не са добра техника и не се избират, да речем, за FTC игри, защото проблема при тях е обратното на плана, е, че те всъщност не създават план, който AI-то следва. Да речем, в една стратегическа игра, когато нещата не са толкова динамични, няма нужда от тези оверхит, който споменава да се проверява си всеки синичен постоянно. Затова те не са удобни такива неща. Относно за оверкила, Second Generation Behavior дървета, общо взето много голяма част от промените по First Generation са точно с тази насоченост. Там идеята е да не се изпълнява всеки фрейм в логиката от началото. Идеята е да се прекешне пътя, който текущо е избрал AI-то и да се проверяват само кандишните по този път. И другото, което е, са интроджуснати ивенти, които могат да позволяват на логиката на AI-то да скача от бранш в бранш, без да има нужда да екзекютва цялата логика до там, без да има нужда да следи даден ивент с 10 кондишън, да речем, а когато той случи, да го праща някакъв бранш. Тоест, Second Generation Behavior дървета представляват нещо между First Generation с елементи на планери, колкото... И повече с оптимизационни елементи. Да, да. Позволяват точки къртълност. Обаче, не се вкарват голям проблем с дебъгът, защото те вкарват и това, че да речем едно Behavior дърво вече се разпространява в памета, седи на едно единствено место и много AI-та го използват. И тогава вече това създава програми с дебъгинга. Някакви други въпроси? Е,
Искам да питам колко лесно беше имплементацията на темплейтите от едитора, за да бъдат разчетени от Unreal и колко лесно се би се имплементирал в не много добър енджин. Значи първо логиката, Unreal оставя на страна, можех с абсурдно всеки енджин, с абсурдно същата легота да се направи тази система, тя по никакъв начин не зависи от енджина, в случая просто имам повече опит с този енджин и затова го избрах за видео за визуализация. Реално едитора как работи, поне този, той експортва някаква дата. Или в случая на Unreal, дори скриптове са дата, затова той експортва автогенерирани скриптове за самото дърво. Сравнително лесно би могло да се вкара в пайплайна на всеки енджин. Сравнително лесно, защото никакъв начин не зависи от, нито от анимациите, нито от физика, нито от каквото и да е друго, което е специфично зададен енджин. Това е някаква логика, която така иначе ще се имплементира. Всеки нод, нито един нод, който видяхме, няма нищо общо с това, че в случая Unreal или какъв ти да е. Някой друг нещо да пида? Благодаря, как още един път.